Пловдивчет. Страшна гледка. Тук каменни върчета има. Завери големи. Горе. Самия връх голица от другата страна е целия обрасъл. В смърчови гори. А отсам е целия в скали. Красиви скали. Забери. Кръста са видели горе на параклиса. Евангелиско параклисче има на Усиковци там. А тук на преден план е Тракийско светилище. Горе Урахушите. Чушенца. Насаме Каракачански мандри с дълбината. Там е стария път Чифлика от Тъмръш към Чифлик. Тук вече са върховете към Модър. Агата не случайно е избрал тая гледка. Пангеи. Пангеи и другите. Веригата на персенците. Са мотивите. Поляни над Лясково, долу Лясково, а там е Девин. И тук надолу пропаста под Чифлика, тук в скалите. Тук цели каменен скат. Крайна Чифлика. И това дире е за Чурико. Чурико се вижда от връх Модър, отгоре в това дире долу от Аното. Там са нивите на чуриковци, имат и картофи съдени там, не тук и къде са. Зелените картофки. Другите ниви нагоре пустеят. Ага, къде е стоял тук? Ахмет ага. Целият този пейзаж.